Здравейте! Днес ще си прочета историята за първото чудо на Исус, което извърши Той в Кана Галилейска по време на една сватба на негови близки и роднини. Насърчавам вие да си прочетете тази история от Библията, както и от книгата Копнежът на вековете на Елън Уайт. Там е в глава 15 разгледана. Ако имате време през тази седмица, си прочетете сами. Може да слушате също и видеото или пък заедно да четем. Да отворите вие своите книги и заедно с мен да си прочетете тази история. Ще погледна първо в Евангелието от Йоан, 2 глава, 1 до 11 стих. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и майката на Исус беше там. И Исус и учениците му бяха поканени на сватбата. И когато се свърши виното, майката на Исус му каза: "Нямат вино." А Исус й отговори: "Какво имаш ти с мене, жено? Часът ми още не е дошъл." Майка му каза на слугите: "Каквото ви каже, направете." А там имаше 6 каменни делви, поставени по обичая на юдейското очистване, които побираха по 2 или 3 мери. Исус им каза: "Напълнете делвите с вода." И ги напълниха догоре. Тогава им каза: "Налейте сега и занесете на настойника на огощението." И те занесоха. И когато настойникът на огощението вкуси от водата, привърната на вино, и не знаеше откъде беше, обаче слугите, които бяха налели водата, знаеха, настойникът на огощението повика младоженица и му каза: "Всеки човек слага първо доброто вино и по-лошото, след като се понапият, а ти си задържал доброто вино до сега." Това извърши Исус в Кана Галилейска като начало на знаменията си и яви славата си. И учениците му повярваха в него. В книгата Копнежът на вековете, както казах, е 15 глава и е заглавена на сватбеното тържество. Исус не започна служенето си с някое велико дело пред Синедриона в Йерусалим. Неговата сила се изяви на домашен празник в малко галилейско село, за да допринесе за радостта на едно сватбено тържество. Така той показа съпричастността си към хората и желанието си да служи за щастието им. При изкушението в пустинята сам изпи чашата на злощастието. Дойде, за да ни даде чашата на благословението, като чрез своето благословение освети връзките в човешкия живот. От Йордан Исус се върна в Галилея. Имаше сватба в Кана, малък градец недалеч от Назарет. Младоженците бяха роднини на Йосиф и Мария. Знаейки за това семейно събиране, Исус отиде в Кана и бе поканен на празника със своите ученици. Тук отново срещна майка си, с която се бе разделил неотдавна. Мария бе чула за станалото край Йордан при неговото кръщение. Новините бяха стигнали до Назарет. Те й бяха напомнили сцените от преди много години, които таеше в сърцето си. Както целият Израел, Мария бе дълбоко развълнувана от мисията на Йоан Кръстител. Добре помнеше пророчеството, дадено при неговото рождение. Сега връзката му с Исус разпали надеждите й отново. Обаче новините, стигнали до нея за таинственото единяване на Исус в пустинята, я измъчваха с тревожни предчувствия. От деня, когато чу съобщението на ангела в дома си в Назарет, Мария пазеше като съкровище всяко доказателство, че Исус е Месия. Благият му и несебелюбив живот я уверяваше, че той може да е изпратеният от Бога, но в нея се събуждаха и съмнения, и разочарования. Тя копнееше за времето, когато славата му щеше да се открие. Смъртта я бе разделила от Йосиф, с когото споделяше тайната за рождението на Исус. Сега нямаше никого, на когото би могла да довери надеждите и страховете си. Изминалите 2 месеца бяха изпълнени с мъка. Разделена бе от Исус, в чието съчувствие намираше утеха, но помнеше думите на Симеон. Да,
и на теб самата меч ще пронижи душата ти. Записани са в Лука 2 глава 35 стих. Помнеше 3 дни агония, когато си бе помислила, че Исус се е загубил завинаги и когато с тревожно сърце очакваше завръщането му. На сватбеното тържество тя се срещна с него, същия нежен и послушен син. И все пак не беше същият. Изразът му бе променен. Носеше следите от борбата в пустинята и нов израз на благородство и сила даваше доказателство за небесната му мисия. С него бяха група млади хора, чието очи го следваха с почит и които го наричаха учител. Те разказаха на Мария какво бяха видели и чули при кръщението му и на други места. Завършиха с думите: намерихме онзи, за когото Моисей писа в закона и пророците. Йоан 1:45. Когато гостите се събраха, повечето изглеждаха твърде заети с нещо, което поглъщаше техния интерес. Владееше някаква стаена възбуда. Тук и там малки групи говореха разпалено, но на тих глас и поглеждаха учудено към синът на Мария. Тъй като бе чула свидетелството на учениците за Исус, тя се бе зарадвала на уверението, че дълго лелеяните й надежди не са напразни. Но Мария би била повече от човек, ако не бе смесила своята свята радост с нотка от естествената майчина гордост. Като видя, че мнозина поглеждат към Исус, тя силно пожела той да покаже на присъстващите, че наистина е почетеният от Бога. Надяваше се да му се яви възможност да извърши чудо пред тях. Обичай бе сватбените тържества да продължават няколко дни. Но в този случай, още преди да е дошъл краят на празника, се разбра, че виното се е свършило. Това предизвика истинско объркване и съжаление. Необичайно бе да липсва вино на такива празненства. Би било признак за негостоприемство. Като роднина на младоженците, Мария бе помагала в приготовленията за тържеството и сега каза на Исус: вино нямат. Думите й трябваше да му подскажат той да задоволи нуждата им. Но Исус отговори: какво има между мен и теб, жена? Часът ми още не е дошъл. Отговорът, рязък както ни се струва, не изразяваше студенина или неуважение. Начинът, по който Спасителят се обърна към своята майка, бе в съгласие с ориенталския обичай. Така се обръщаха към лица, на които трябва да се покаже уважение. Всяко действие от Христовия земен живот бе в хармония с предписанията, които сам той бе дал. Почитай баща си и майка си. Изход 20:12. На кръста при последния акт на милост към своята майка, Исус отново се обърна към нея по същия начин, като я повери на грижата на най-обичания си ученик. И на празничното тържество, както и на кръста, любовта, изразявана в тона, в погледа и в маниера, служеше за тълкование на неговите думи. При посещението в храма в своето детство, когато откри тайната на живота си, Христос каза на Мария и Йосиф: не знаете ли, че трябва да се намеря около дома на моя отец? Лука 2:49. Тези думи бяха ключ за целия му живот и служене. Той подчиняваше всичко на своето дело, великото дело на изкуплението, което бе дошъл да извърши за света. Сега повтори урока. Имаше опасност Мария да сметне, че връзката й с Исус й дава особена власт над него и в известна степен правото да го направлява в неговата мисия. В продължение на 30 години той бе за нея обичащ и послушен син, и любовта му бе непроменена. Но сега трябваше да върши работата на своя отец. Като син на Всевишния и спасител на света, никакви земни връзки не трябваше да го задържат в неговата мисия или да влияят върху поведението му. Трябваше да бъде свободен, за да извърши волята на Бога. Това е урок и за нас. Божиите права над нас стоят по-високо от човешките връзки и отношения.
Никаква земна привързаност не бива да отклони стъпките ни от пътеката, в която Той ни призовава да вървим. Единствената надежда за изкупление на нашата паднала в грях раса е Христос. Мария също можеше да се спаси единствено чрез Агнеца Божий. Тя не притежаваше никаква заслуга. Връзката й с Исус не я поставяше в по-различна духовна връзка с Него в сравнение с другите хора. Това отбелязват думите на Спасителя. Той изяснява разликата между отношението си към нея като човешки син и като Божи син. Роднинската връзка между тях в никакъв случай не приравнява Мария с него. Думите "часът ми още не е дошъл" показват, че всяко действие на Христовата любов на земята изпълнява плана, съществуващ от вечността. Преди да дойде на земята, планът лежеше пред него, съвършен във всичките си подробности. Но докато живееше сред хората, бе воден стъпка по стъпка от волята на своя Отец. Той не се колебаеше да действа в посоченото време. Със същото покорство чакаше да дойде времето му. Казвайки на Мария, че часът му още не е дошъл, Исус изговори на неизречената й мисъл. Исус отговори на неизречената й мисъл и на очакването, което и тя лелееше, както останалите от нейния народ. Тя се надяваше, че той ще се разкрие като Месия и ще се възкачи на Израилевия трон. Но времето за това още не бе дошло. Не за да бъде цар, а като човек на скърби и навикнал на печал, Исус бе приел човешката съдба. Макар да нямаше правилна представа за Христовата мисия, Мария му се доверяваше безрезервно. На тази вяра Исус отговори. За да уважи доверието й и за да засили вярата на своите ученици, той извърши първото си чудо. Учениците му щяха да се срещат с много и големи изкушения, които щяха да ги тласкат към неверие. Според тях пророчествата обясняваха неоспоримо, че Исус е Месия. Те очакваха религиозните водачи да го приемат с доверие по-голямо и от тяхното. Свидетелстваха пред народа за чудните дела на Христос и за своето доверие в Неговата мисия, но бяха очудени и жестоко разочаровани от неверието, от дълбоко вкоренения предразсъдък и враждебността срещу Исус, проявена от свещениците и равините. Ранните чудеса на Спасителя утвърдиха учениците да устояват срещу тази позиция. Без да се очуди от думите на Исус, Мария каза на прислужващите на трапезата: "Каквото ви каже, сторете." Така тя направи каквото можа, за да подготви пътя за делото на Христос. Край вратата имаше 6 големи каменни делви и Исус заръча на прислужващите да ги напълнят с вода. Това бе сторено. После, тъй като бе нужно вино, за да бъде незабавно поднесено, той им казва: "Налейте сега и занесете на настойника на огощението." Вместо водата, с която бяха напълнили съдовете, от тях изтичаше вино. Нито настойникът на тържеството, нито гостите бяха разбрали, че виното се е свършило. Като опита това, което слугите донесоха, настойникът го намери за по-превъзходно от всяко друго, което бе пил до тогава, и много по-различно от сервираното в началото на празника. Обръщайки се към младоженеца, той каза: "Всеки човек слага първо доброто вино, а по-долното след като се понапият. Ти си задържал доброто вино до сега. Както хората поднасят първо най-доброто вино, а след това по-долнокачественото, така прави и светът със своите дарби. Това, което той предлага, може да зарадва окото и да плени чувствата, но не задоволява истински. Виното се превръща в горчилка, радостта в мрак. Започнатото с песни и веселие завършва с умора и отвращение. Но Исусовите дарби са свежи и нови винаги. Празникът, който той създава за душата, никога не престава да удовлетворява и радва. Всеки нов дар увеличава способността на получателя да оценява и да се радва на Господните благословения. Исус дава благодат върху благодат. При него няма липса.
Ако пребъдвате в него, богатият дар, който получавате днес, е гаранция за още по-голям дар утре. Думите на Исус, изречени към Натанаил, изразяват Божия закон за отношението му към чедата на вярата. С всяко ново откровение на любовта си той заявява на възприемчивото сърце: вярваш ли? Повече от това ще видиш. Йоан 1:50. Дарът на Христос за сватбеното тържество бе и символ. Водата представляваше кръщението и неговата смърт. Виното – проливането на кръвта му за греховете на света. Водата за напълване на деловите бе донесена от човешки ръце, но само Христовото Слово можеше да я изпълни с животворно съдържание. Така е и с ритуалите, които символизират смъртта на Спасителя. Само чрез Христовата сила, приети чрез вяра, те добиват свойството да хранят душата. Словото на Христос послужи да се задоволят напълно нуждите на празника. Неговата благодат е дадена така изобилно, че да изтрие нечестието и да обнови и поддържа душата. На първия празник, на който присъства със своите ученици, Исус им даде чашата, символизираща Неговото дело за спасението. На последната вечеря им я даде отново, за да установи свещения ритуал, чрез който да бъде изявявана смъртта му, докато дойде Той. И тъгата на учениците, когато се разделяха със своя Господ, бе утешена с обещанието, че отново ще бъдат заедно с думите: няма вече да пия от този плод на лозата до деня, когато ще го пия с вас, нов в царството на моя Отец. Матей 26:29. Виното, което Христос сътвори за празника, и това, което даде на учениците си като символ на Неговата кръв, беше чист плод на лозата. За това говори пророк Исаия, когато казва за новото вино в гроздето: не го повреждай, защото то има благословие в него. Исаия 65:8. Христос беше този, който във времето на Стария Завет предупреди Израил: виното е присмивател и спиртното питие крамолник, и който се опива от него, е неблагоразумен. Притчи 21. Самият той не даде такова питие. Сатана прелъстява хората към себеогаждане, което да помрачава разума им и да претъпява духовното им възприятие. Но Христос ни учи да владеем по-нисшето си естество. Целият му живот бе пример на себевладеене. За да покори силата на апетита, той понесе заради нас най-тежкия изпит, на който човечеството е било подложено някога. Христос беше този, който заръча Йоан Кръстител да не пие вино, нито спиртно питие. Той беше, който подготви за подобно въздържание жената на Маное и произнесе проклятие над човека, който поднася бутилка към устните на ближния си. Христос не влезе в противоречие със собственото си учение. Не ферментиралото вино, което направи на сватбеното тържество, бе здравословно и освежаващо питие. То трябваше да донесе вкуса в хармония с здравословния апетит. Когато гостите на празника забелязаха качеството на новото вино, попитаха слугите за това чудо и от тях научиха всичко. Толкова много бяха удивени, че за известно време не помислиха за този, който бе извършил чудото. Когато накрая го потърсиха, откриха, че се бе оттеглил тихо, незабелязан дори от учениците си. Сега вниманието на присъстващите се насочи към учениците. За първи път те имаха възможност да изявят вярата си в Исус. Разказаха какво бяха видели и чули край Йордан и в много сърца се разпали надежда, че Бог е издигнал избавител за своя народ. Новините за чудото се разпространиха из цялата област и стигнаха до Йерусалим. С нов интерес свещениците и старейшините изследваха писанията, които посочваха идването на Христос. Имаха силно желание да научат за мисията на този нов учител, който се бе явил сред народа по толкова непринуден начин. Служенето на Христос бе в контраст с този на юдейските старейшини. Тяхното зачитане на преданията и формализмът им бяха унищожили всяка истинска свобода на мисълта и действието.
Живееха в постоянен ужас от осквернение. За да избягнат контакт с нечистите, стояха на страна не само от езичниците, но и от мнозинството от собствения си народ, като не се стараеха нито да го благославят, нито да спечелят приятелството му. Заети постоянно с тези мисли, те бяха усъкатили умовете си и бяха стеснили сферата на своя живот. Примерът им насърчаваше себелюбието и нетолерантността сред всички прослойки на обществото. Исус започна делото на реформация чрез съчувствие и близост с човечеството. Докато показваше най-голяма почит към Божия закон, той отхвърляше претенциозната набожност на фарисеите и се стараеше да освободи народа от безсмислените правила, които го обвързваха. Постара се да събори бариерите, които разделяха различните класи на обществото, за да може да съедини хората като деца на едно семейство. Присъствието му на сватбеното тържество бе една стъпка към тази цел. Бог бе насочил Йоан Кръстител да живее в пустинята, за да бъде защитен от влиянието на свещениците и равините и да се подготви за особената си мисия. Но неговият суров и осамотен живот не беше пример за народа. Самият Йоан не бе насочил сърцата им да изостават своите предишни задължения. Бе ги призовал да докажат покаяние чрез вярност към Бога там, където ги беше призовал. Исус порицаваше себелюбието във всички негови форми. И все пак той бе общителен по природа. Приемаше гостолюбието на всички съсловия, посещаваше домовете на богати и бедни, на учени и прости, като търсеше начин да въздигне мислите им от проблемите на ежедневния живот към духовните и вечните неща. Той не допусна суета или дори сянка от светска слава да опетнят поведението му. Намираше удоволствие в сцените на невинно щастие и чрез присъствието си на сватбата одобри социалните събирания. Една еврейска сватба бе вълнуващ случай и радостта от нея не бе чужда на човешкия син. С присъствието си на този празник Исус зачете брака като божествена институция. И в Стария и в Новия Завет брачната връзка е използвана за да представи нежния и свещен съюз между Христос и Неговия народ. В съзнанието на Христос, радостта на сватбените тържества сочеше напред към радостта на онзи ден, когато Той ще заведе своята невяста в дома на Отец и когато изкупените заедно с Изкупителя ще седнат на сватбената вечеря на Агнето. Той казва: няма вече да се наричаш оставен, но ще се наричаш благоволение мое, защото Господ благоволи в теб. Ще се развесели за тебе с радост, ще се успокои в любовта си, ще се весели за тебе с песни. Когато видението за небесните неща бе дадено на апостол Йоан, той написа: и чух като глас от силни гърмежи, които казваха: Алилуя, защото Господ нашия Бог, всемогъщият, царува. Нека се радваме и се веселим и нека му отдадем слава, защото дойде сватбата на Агнето и неговата жена се е приготвила. Блажени тези, които са призвани на сватбената вечеря на Агнето. Исус виждаше във всяка душа човек, когото трябва да покани за своето царство. Достигаше сърцата на хората, отивайки сред тях като човек, който им желае доброто. Търсеше ги по оживените улици, в частните домове, в лодките, в синагогите, край бреговете на езерото на сватбеното празненство. Срещаше ги в техните всекидневни занятия и проявяваше интерес към светските им дела. Даваше им наставления в техните домове, където благославяше семействата със своето божествено присъствие. Силното му лично съпричастие му помагаше да спечелва сърцата. Често се отдалечаваше в планините за уединена молитва, но това беше само подготовка за активна работа сред хората. След тези периоди се връщаше, за да помага на болните, да учи невежите, да разкъсва веригите на пленените от Сатана. Исус подготвяше своите ученици, като общуваше с тях. Понякога ги получаваше седнал сред тях на планинския склон, понякога край езерото или вървейки по пътя. Разкриваше им тайните на Божието царство.
Не им изнасяше проповеди, както правят хората днес. Където сърцата се отваряха за божествената вест, той откриваше пред тях истините за пътя на спасението. Не заповядваше на учениците си да правят това или онова, а им казваше: следвайте ме. В своите пътувания из страната и по градовете, той ги вземаше със себе си, за да видят как учи народа. Свързваше техния интерес със своя и те се обединиха с него в делото. Примерът на Христос в свързване на личните интереси с интересите на човечеството трябва да бъде следван от всички, които проповядват Неговото Слово, и от всички, които са приели Евангелието на благодатта му. Ние не трябва да се отказваме от социално общуване. Не бива да се уединяваме. За да стигнем до всички съсловия, трябва да се срещаме с тях там, където са. Те рядко ще ни търсят по собствено желание. Божествената истина докосва сърцата на хората не само от амвона. Има и друго поле на дейност. По-скромно може би, но много обещаващо. То се намира и в домовете на смирените, на бедните, и в домовете на високопоставените, край болничното легло и на събиранията за невинни развлечения. И ние като учениците на Христос трябва да контактуваме със света, но не от любов към удоволствията, нито за да се уподобяваме на него в суетата му. Но такова контактуване ще има само вреда. От такова контактуване ще има само вреда. Никога не бива да одобряваме греха с дума или с дело, с мълчание или с присъствие. Където и да отидем, трябва да водим Исус със себе си и да откриваме на другите колко безценен е нашият Спасител. А тези, които се опитват да опазят религията си, като я скриват зад каменни зидове, губят скъпоценните възможности за вършене на добро. Чрез социалните връзки християнството влиза в контакт със света. Всеки, който е получил божествено просветление, трябва да осветлява пътеките на другите, които не познават светлината на живота. Всички трябва да станем свидетели за Исус. Общественото влияние, осветено от Христовата благодат, трябва да бъде използвано, за да се печелят души за Спасителя. Нека светът види, че не сме себични и завладени от лични интереси, че желаем и другите да споделят нашите благословения и привилегии. Нека светът види, че нашата религия не ни лишава от съчувствие и не ни прави сурови хора. Нека всички, които изповядват, че са намерили Христос, да служат за благото на другите така, както е служил Той. Никога не бива да даваме на света фалшивата представа, че християните са мрачни и нещастни хора. Ако гледаме към Исус, ще виждаме изпълнения със състрадание изкупител и ще долавяме светлината, излъчвана от Неговото лице. Където царува Неговият дух, там мирът и радостта са в изобилие, защото има тихо и свято доверие в Бога. Христос се радва заедно със своите последователи, когато показват, че макар и човешки същества, те са участници в Божието естество. Те не са статуи, а живи хора. Сърцата им, освежени от росата на Божията благодат, се разтварят за слънцето на правдата. Светлината, която ги е огряла, те отразяват и върху другите чрез дела, осветени от Христовата любов. Амин. Беше ми много приятно да четем заедно. Надявам се и вие да сте се насладили, да ви е било интересно и да сте намерили и вие своите моменти, както и аз открих своите, за които не бях мислила досега. Ще се видим отново, дали тук или наживо. Пожелавам ви една благословена седмица.